Благодаря, госпожо Председател. Предлагам току-що приятия на първо четене законопроект да удължим срока му на 4 седмици. Има ли обратно предложение? 4. Оттеглям предложението. Господин Йорданов, процедура по начин на водене. Заповядайте. Колега, от името на парламентарната група на Има такъв народ предлагаме срокът между двете четения да бъде 4 седмици, за да може да се направят необходимите предложения. Надявам се, че ППДБ ще ни подкрепят. Господин Ганев, имате обратно предложение. Господин Ганев ще направи обратното предложение. Ще има обратно предложение с риск отново да получа обвинение за антисемитизъм. Ще кажа, че беше срамно, когато господин Лорер излезе от трибуната и от ДПС му се скараха и го върнаха, за да оттегли веднага това нещо, но той няма скрупули. Затова моето обратно предложение не 4, а 7 седмици да стане цялото това нещо. По начина на водене, господин... Господин Цонев, имате думата. Уважаема госпожо председател, благодаря ви, че ми дадохте възможност по начина на водене да направя процедура. Не сме се скарали, господин Ганев, на никой. Уважавам чувството ви за хумор, но от тази трибуна не бива се прекаляваш чувството за хумор все пак. Спора дали да е 2 или 4 седмици има своето основание, тъй като има решение на председателския съвет, доколкото знаем, че следващите три седмици, които предшестват местния вод, парламента няма да работи. Затова ще бъде взето съответното решение. И ако то бъде взето по начин, по който съответства на ваканцията, това означава, че срока ще продължи да тече и след. Като минат местните избори, това е прекалено дълъг срок. Това беше единственият аргумент, с който помолих Даниел Лорер да дойде да го обсъдим и тогава да предложим. Още повече, че удължаването на срока може да бъде предложено и в деня, в който изтича. Не е нужно точно сега. Това, че вие използвате трибуната всеки път, за да говорите едни и същи неща, които нямат нищо общо с истината си, и ваше право, но и ваша отговорност. Така, ще ви дам възможност за всякакви процедури, след като гласуваме предложението, за да удължавам. Така, това е било автономно решение на председателстващата към момента да даде думата. Подлагам на гласуване предложението за удължаване. Уважаеми колеги, да, не е шоу, точно така. Не е шоу, важен е закон. Уважаеми колеги, господин Лорер е уважаван в тази област, надейте така. Един от водещите експерти. ППДБ, почвате, постъпвате като ГЕРБ, там експерти им казват едно, групата гласува обратното. Моля ви се, господин Лорер е уважаван и от вас експерт в тази област. Има много проблеми по закона, той ги изрази от трибуната. Подкрепете го, защото почвате да бламирате собственици хора и изглеждате жалки. Не дейте така. Господин Цонев, аз не видях и не мога да разбера за каква шега и за каква ирония говорите в случая на моето изказване. Фактите са точно такива.
господин Лорер стана, направи си предложение за удължаване на срока, негово право е, след което последва от страна на ДПС от място репликиране за това, че не трябва да го прави. И вие му се скарахте директно, може да тона да не е бил укорителен и строг, но вие му се скарахте, че не трябва да го прави. Вие директно му казахте, че не трябва. И той си взе картата и си седна. Чинно и послушно. Точно защото му се скарахте. И тук няма нищо и никаква шега. Напротив, много сериозно е това, което казвам. И това са фактите. Вече от трибуната ПП и ДБ изпълняват това, което им се нарежда. И няма нищо странно. Трябва да си го кажем. Преди се криеха в стаята на заместник-председателя и носеха джезвето, сега директно от трибуната. Това са фактите и няма нищо лошо. Аз не знам, защо те трябва да се крият. Имате си коалиционни взаимоотношения. Вчера господин Борисов го подчерта и каза, че ДПС е част от коалицията, която управлява в момента. Те продължават да го отричат. Няма какво да отричат. Стават и слушат това, което им казвате, изпълняват го. Аз се радвам, че тези неща се виждат и от трибуната. Имате воля, налагате си я волята върху ПП и ДБ да изпълняват тяхно право.